Здравейте, господин Янаки. Добре. За кой път сте тук в Албена? В Албена съм за втори път. Миналата година за първи път бях в Албена и много ми хареса турнира, защото си изключила конкуренция от много страни и с невероятно качество на играчите. В организацията как бихте оценили по десетобалната система? За мен организацията по десетобалната система с чисто сърце, доказвам на абсолютна десетка, пълна десетка. Изключително на всички организатори им благодаря. Аз като един доайен в тениса на маса, тимето може да се каже на всички спортисти, благодаря за невероятната организация. Конкуренцията на играчите как би се струва? Значи като се започне от най-малките възрасти до ветераните, според мен конкуренцията е на едно средно европейско ниво. Абсолютно с 100% го заявявам. И при мъжето конкуренцията е невероятна, и при ветераните, особено от 50 до 60, вие сами виждате, има медалисти от европейски и световни първенства. Мариан Луков, участник в Олимпийски игри. Според вас, кои са фаворитите за Open жени и мъже? Значи, за мъжете, според мен, е минулозадишният шампион румънецът, който стана миналата година. След това националният състезател на Турция има големи шансове. Нашия Петко Тачев има шансове да стане проф. Мариан Луков. Така че около 7-8 човека мога да посоча. А при жените имате ли фаворит? При жените нямам фаворит, защото не ги познавам техни. Някакви препоръки или съвети за бъдещата организация на турнирите? Какво ви се струва, че би било да е добре да се добави? Според мен просто организацията на такова ниво, ето аз се върнах скоро от световното първенство в Швеция, абсолютно по нищо не отстъпва този фестивал на световното във Швеция, вие знаете как се организира, на много високо ниво. Просто препоръката е зала за тренировка, може да, би. Да, зала за тренировки, абсолютно точно това. Зала за тренировки, единствената препоръка. Благодаря ви много. Точно така.